Добър ден! Как да се отчета при данъчница, ако съм самонаето лице, self-employed? Добър ден! Ако вие сте се регистрирали като самонаето лице или self-employed, на вас ви е необходимо на края на всяка финансова година да декларирате вашите доходи, или с други думи да попълните self-assessment формата. Финансовата година в Великобритания започва от 6 април и завършва на 5 април следващата година. Следователно, след 5 април е време да започнете подаването на данъчните декларации. Срокът за подаване на отчета е до 31 октомври в книжен вид и до 31 януари следващата година онлайн. Аз съм се регистрирал като самонаето лице, но не работя като такъв. Трябва ли все пак да си подавам данъчната декларация? Self-assessment form, както я наричат. Да, трябва. Във всеки един случай ви сте длъжни в установения срок да си подадете данъчната декларация пред съответните служби. Дори ако сте се регистрирали като self-employed по време на финансовата година, но по някакви причини не сте предприели работа по дейността, вие сте длъжни да подадете данъчната декларация пред съответните служби. Какви документи са ми необходими да подготвя данъчната си декларация? Self-assessment form. Списъкът с документи за всеки е различен. Най-необходимите са банк стейтменти за цялата финансова година, бележки доказващи вашите разходи. За повече информация по счетоводните въпроси и подробен списък с документи се обръщайте към специалистите в нашата компания.